Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Аз съм Ива Друмева. В днешното видео ще ви покажа една рецепта за ягодови мъфини. Като продуктите, които ще използвам, са следните. Тук съм си нарязала 100 грама ягодки, 70 грама фини овесни ядки, 40 грама орехи и тук имам 40 грама фъстъчено масло, заедно с 10 грама мед и 3 цели яйца. Ще ви необходима и тавичка за мъфини като моята, или пък може да използвате и нормалните чашки за мъфини. Също така една купа, в която ще разбъркаме всички продукти с помощта на някакъв прибор, с какъвто разполагаме. Готова съм с мъфинчетата, включих си фурната на загряване на 180 градуса, сега ги слагам и когато преценя, че са готови, ще ги изкарам. Мъфините ми са готови, бяха във фурната за около 15-17 минутки и сега на крана ще ви излезе цялата рецепта плюс калорите и макронутриентите към тях. Ако искате мъфините да ви станат по-сладки, може да ги поръсите с мед и канел отгоре, както аз направих, или пък да добавите в рецептата подсолител без калории, може би стевия, каквото е по ваш вкус. Това беше днес за днешното видео, надявам се рецептата да ви е харесала, ако е така може да дадете палец нагоре на това видео, да напишете в коментарите коя да бъде следващата рецепта. Благодаря ви за гледането и ще се видим скоро!